добър ден, дами и господа. Време е малко да се подъвчем на тази хубава голяма кръгла маса. Тук съм с моите колеги Милен Пейчев и о, чудо! Леле, чудо, не виждам, аз ще стане и ще тръгна. Мартин Томанов е тук. Мисля, че да, но то ние към тебе. Майко Мартин, аз забравих как изглежда този човек, бе, разбираш. Аз не съм го виждал. Не добре. Липсвах ли ви сладури? А, безкрайно писах си го на теб, може би, но този аграр с... Обаче, от друга страна, при прогнозите, яд ме е като го няма, защото го мачка много жестоко и сега се радвам, че е тук. Какво нещо, аз съм ни подготвил и после какво съм ни подготвил, освен прогнози. Не е загубил обаче, чувството си за хумор отдавам. Какво мачкаш, бе, моето момче? Че още дойде. Теб дори сяда някой, който е тотално неподготвен, макар че никой не бих казал, че е тотално неподготвен. А, дойде един човек го... с награди, какво нещо беше, той като подкара. По време колко беше. Не знам. Беше. Нищо, мъдо пък ти се измъкна са 5 на 5. Удържахме хикса. Аз се давам, бе. Боже, ти ли ще дадеш? Не. Няма такова нещо. Господин Томов, как беше почивката? А, супер. Един месец на Бахамите. Да. Преди това, не, между другото, 20 дни на Бахамите. Купи къщата. 10, да, ти къща ходи, купих. Гледаш. С имение, бих казал. Име, да. Три басейни. Няколко хеликоптера, да. Басейни, партита. Абе, друго е. Така, общо, зато нищо особено. Господин, вече ви тока платихте ли си? Не. Защото няма финансова възможност. Няма. Но пък ни и сега... купих парите. И спинки. Да, между другото, изглежда все по-зле. Виждах на шапката в началото, като сме започнали сезона, колко свеж, колко атрактивен бих казал, изглеждаш сега си очукан. Живота ме смаза и пиенето, разбира се. Живота и пиенето, много лошо е това. Боби, не пие, виж колко добре изглежда. Във форма. Но пък изплащам кредит, което също е много тежко. Така, какво се случи обаче в България след загубения финал от Лудогорец? Какво се стана случи? Така, че Левски... Не, освен, че цял... Аре, не, цял половината Пловдив празнува. Честита купа на Ботев Пловдив. Много интересен матч с изключително драматичен финал. Абе, вие, имаше... аз само да ви питам, защо Тош Коленделев не би доспът? Я кажи, защо? Аз вас ви питам, не знам, аз се чудих вчера и гледайки. Имаш доспаджия... Да. И... Тошко неделя. Според мен леко го поскриха. Или той сам, или... Той сам се скри, според мен. Това е извън теб. Не знам каква ти е темата. Е, тема ти е... Да, не знаеш. Нали ти му ги диктуваш? Време е да разберем темата. Левски няма да играе в Европа през следващия сезон. Как ще се отрази това на отбора? Това е темата. Как ще се отрази Левски... Ми, ако има някой, който да каже, че е позитивно, според мен, няма такъв идиот. Така. Един познавам, който според мен би могъл. Би могъл. Иначе колегиално. Няма такъв идиот. Как това? Но те. Не, аз казвам. Да, то в добрия смисъл. Не съм имена, не съм посочил. Не, няма то, няма имена. Няма интересно също ти започнеш ли първи, да вие дали какво е твоето мнение. Той няма мнение все още. Ти си. Не. Е как? Не, аз казвам, не бе, няма ти да почнеш, защото така съм решил, господин Томанов. Минутата тече. Добре, няма да започна с финансовата част. Не. Ясно е, че там нещата никак няма да са розови. Не, че са такива в момента. Наско Сираков постоянно говори за спасение, но влизане в групите, не казвам участие, но влизане в групите, което е малко непостижимо, беше до сега 3 милиона евро. Което, окей. Да ги направим 1 милион за участие с евентуални бонуси, пак е сума, която би била много-много добре дошла за Левски. Но оставам това на страна и другия въпрос. Протеста, който направиха част от феновете преди мача с Черно море, показа, че напрежението е на тази скала и постоянно върви нагоре. Сега, след като отбора няма да участва в Европа, е ясно, че в мелницата на тези хора, които протестираха, се налива още вода, ще има още хора, които ще се присъединят към тези протести. Това е неизбежно. И съответно виждаме, чухме между другото, какво каза и Станимир Стоилов, който не пропуска леко и технично да удари по доскорошните си приятели. Така че не одобряваш това, което Марин Стоилов каза. Тук не става просто добра. Питате ме дали ще се отрази. Аз казвам адски негативно. Напрежението ще нарасне и не съм изобщо убеден,
че Наско Сираков ще има капацитета заедно с собственика да се справи, защото си мисля, че все повече фенове ще бъдат недоволни от това. Левски да не играе в Европа е огромен със собственика. Нали, той е собственик. Говоря с генералния спонсор. Добърка, сега е грешка. Да, не, той е случайно. Аз вярвам, случайно. Не, няма как да е такова. Наско Сираков е собственика, той е собственик. Няма как да не е случайно. За случайно. Господин Пейчев, минутата започва тече сега. Аз не му разбрах тезата, честно. Тезата му е да си слушал. Айде. Не, наистина не я разбрах. Какво защити? Да искаш нова минутка да му дам и да се повторим. Дай му, аз не разбрах. Не, бе, не. Как не си разбрал? Моля те, къде си? Според мен ли си? Шуто ли си? Да, още съм там. Малко ми беше. Според мен... Господин Тезис, нека да чуем... Зрителите не са разбрали. Така, но твоето ще разбра. Това, което казва, е реално и то ще е така, независимо дали Левски участва в Европа или не. Феновете вече са разединени, отбора е разбит. Наско Сираков и към момента ще му е много трудно да направи така, че да остане с гордо вдигната глава, както се казва. Така че едно участие или неучастие на Левски, както ще е в случая в Европа, няма да е кой знае колко фатално. Даже си мисля, че сега заради това неучастие те ще се активизират още повече и генералния спонсор, както той го даде за пример. Ще извади суми, вече се спекулира с имената на няколко футболисти, бившия национал, защото напоследък него викат Даниел Наумов, че е подписал предварителен договор с Левски и също важи за Колев от Крумовград, за Станислав Генчев се говори, че... Тук вече трябва да извадят тежката артилерия. Нещо със стадиона, нещо, което да подкарни феновете да... Това са направени първите крачки. Това ти казвам. Не направят ли нещо подобно? Направени са първите крачки, но не вярвам, че едно участие на Левски, особено в сегашното му състояние, в Европа, ще е кой знае колко ключово. Отбора в момента е толкова разбит и игрово, и психологически, че участие в Европа може само да нагнети нещата, защото може да дойде отбор тип Хамрун, Левски да отпадне и тогава какво става? По-добре ли? А добре, обратен ефект. Ефекта Айнтрахт Франкфурт, който има. Няма да има такъв ефект. Това беше една инерция, която беше останала от предишния треньор. Няма да има такъв ефект, защото първо Левски да стигне като отбор от Айнтрахт, трябва да мине. Майстор на промоните, трябва да мине. Да, майстор съм, после Боби ще даде статистика. Боби ще даде статистика и затова ще си проличи, че съм майстор. В сравнение с теб, разбира се, с други хора, не знам. Аз нямам думи. Това е ясно. За да се стигне до такъв мач, какъвто казва той, Левски трябва да мине поне два кръга, което е абсурдно. В сегашното състояние на отбора е повече от абсурдно. Няма вече треньор или има такъв, който ще изиграе останалите матчове до края на сезона без... Как можеш да кажеш, че едно неучастие в Европа би било положително? Аз това... Не съм казал, че е положително. Казвам, че напротив, да каза даже по-добре, че няма... Да, по-добре, защото сега не, ще се инвестира много повече в селекция. Много повече ще се инвестира в селекция. Четвърта дивизия е футболиста, който идва от Бразилия. Ама чакай малко, защо само за него говориш? А Даниел Наумов? Който не е играл от половин година, сигурно. И няма ги нужните качества, ли? Нали на Левски основния проблем е... Не, аз гледам по-широката картинка, Милене. Еми да, ти се вторачаш в някакви трансферчета. Бахалите ли, къде беше? Имал си време да мислиш там за широката картинка. Мислили сте го и други хора мислят също. Чудят се какво ще се случи с Левски. Ще разберем съвсем скоро или не чак толкова скоро. Според мен това, което ще се случи в Левски не чак толкова скоро, а може пък и скоро, да е смяна на собствеността на Скосираков, няма да издържи на напрежението. Дали? 100%. Аз тук виждам, че той 100%. Държи сериозно. Държи много. За сега. Да, добре. Защото това, което направиха феновете преди мача с Черно море, е само началото, според мен. И точно това им беше тезата, че не като играе Левски в Европа ще... и влезе в групите и бие Реал Мадрид. Ма добре, ти не слушаш. Няма, ма какво не слушаш? Че все повече фенове ще се присъединят към недоволната група. Ма то това е един от ефектите на... Не знам да има доволни фенове на Левски. Има и такива, които подкрепят Наско Сираков. Има такива определено. Той получи даже орден по същото време, в което... Има и такива, които са пък... Така че не мисля, че... Тук се появи едно такова много сериозно разделение. Наско Сираков и Станимир Стоилов, нали, вече човека, чието име не трябва малко като Волдемор, името, което не трябва споменава. Спомнете ли си, че спорихме за това нещо? Аз ви казах, че в дългосрочен план Станимир Стоилов правилно се напуска, така ли? Не може да спориш секунда. Значи ти говори, аз сега тук мълча като Рио, видимо трябва да говоря ти върху мене. Спри малко, секундичко. Има разделение, породено от конфликта между тези двамата. Има хора, които застават твърдо зад Наско Сираков, защото не одобрява това, което направи Стоилов. Има и такива, които са твърдо за Стоилов, защото не одобряват начина. Да, съм на същото мнение. Да. И в момента се получава ето цялото това, което разделя феновете, а отбора в момента даже има хора, които не се интересуват от отбора.
което е най-тъжното и жалко от целия този конфликт, резултата да е този, което е супер неприятно. И едно на участие в Европа ще увеличи дела на тези, които още повече няма да отидат на Герена и да се интересуват какво се случва с отбора. Да, но не знам това как ще се оправи. Няма как. Как му ви казах, че не виждам кой би могъл да защитава подобна теза и ето, че моите опасения, че има такъв човек. Не аз защитавам тезата, че няма да. Просто казвам, че това няма да промени нищо. Дори за Левски ще е негативно, защото ще отпадне от слаб отбор и това ще има още по-голямо напрежение върху собственика. А парите в този първи кръг не са такива, които да са съществени за финансовото състояние на отбора. Да, сериозно, пари. Това ако Левски отпадне в първия кръг. А ти мислиш, че Левски ще прогресира. Ти говориш за групи дори. Кога Левски за последно бил в групи на европейски турнир? По принцип е така. По принцип е така. По принцип и ако влезе в шампионска лига също. Теория, да, има възможност. Но първо трябва да станат шампиони. А не да са на повече от 20 точки. Кризата, която е налегнала и бизнеса, и която ще идва, и медии, и всичко, букмейкъри, рекламодатели и така нататък ще се отрази още повече. Така че едно участие в европейските клубни турнири за всеки един рекламодател е от полза, Милена. Добре, дай следващата тема, че тук вече става тежко. Тук влязохте много така остро, тук и двамата бяхте на острили. Ма това са ясни неща, не е да, как да спорим. Как, бял как? Ден да. И така, ясно, това е ясно, не е ясно, или поне на теория не е ясно още кой ще стане шампион в Англия, макар че, че по това време на годината Сити излезе ли напред, няма стигане. Но има ли шанс, въпреки всичко, въпреки всичките ясноти и неясноти малки, да се случи някаква изненада и Арсенал да успее да измъкне титлата от Ман Сити, които вече нали, държат с ръка и половина, деца вика, Гвардиола е фанал. Господин Пейчо, ще започнем с вашата теория. Ето тук какво ще стане? То по-скоро е прогноза на каква теория толкова. Ясно е, че... Ами не може когато... пък да мислиш, че... Да, когато си спечелил път... всичките си последни десетина мача, да. Логично да вземеш и последния от дома, срещу един отбор, който не играе за нищо и след края на сезона менеджера му си тръгва. Дейвид Мойс напуска Уест Хем, отбора през този сезон не впечатли по никакъв начин, въпреки че до един момент беше близо до евротурнирите, но вече и за това не може да се надява. Според мен в този матч Сити ще спечели с разлика и ще обезмисли изцяло другия двубой между Арсенал и Евертън. А там, за да стане шампион Арсенал, трябва Сити да не победи Уест Хем, а Арсенал да спечели задължително. Така че много условности има, но не виждам така, някакъв много черен сценарий за Гвардиола и неговите футболисти. Ти гледа ли матч точно срещу Тотнам, този само за да не бъде спечелен. А Тотнам от класата на Уест Хем ли? Не, не питате дали го гледа. Да. И Тотнам игра добре, в интерес на истината. Игра. Обаче това какво значение има? Матча свърши 2 на 0. Матча свърши 2 на 0 за Манчестър Сити. Как хубаво. Да. Така. Така че да чуем сега глупостите от Мартин. Нека да сега глупостите от Мартин. Имахме в началото на сезона една тема. Кой ще бъде шампион, кой ще бъде. Спомняте ли си моята прогноза? Изненадата. Астън Вила шампион Арсенал. Да. Сега, в края на сезона, може би този човек от среща, пак ще ми си смее, но според мен... Той беше хво Ливърпул и Манчестър. Ако беше? Има Ливърпул и Манчестър, почти познавам, мисля, че беше доста близо, както обикновено. Но... Ей, не искаш почивката как се отразява на хората. Ако има отбор в Англия, който би могъл точно в този момент да се противопостави точно на Етихад на Манчестър Сити, то е Уест Хем. И защо? Уест Хем е отбор, който играе затворено, дава около 80% владение на топката на съперниците си и винаги играе на контратак. И Кудус, и Боуен, и да не ги изброявам всичките на контратака, както се казва, всичко има. Те деца си вика си лягат на контратак. И това означава, че не тръгна ли този... Надявам се да не е между се. Как виж тогава този лав? Това е мислено. Това лягат си на. Не, напротив, сега ми дойде. А, супер. Много добра импровизация, между другото. Да, благодаря. Моля. Добре. Да. Няколко матча, които гледах през сезона на Уест Хем. Един, който ми се запамети много, беше гостуване на Брайтън. Мачка на мачка на 10, 15, 20 минути. Издържаха след това. Бяха съсипани. 0 на 3 завърши. Видях срещу Тотнам, попитахте дали го гледа. Видях с какво напрежение играше Манчестър Сити. Не приличаше на себе си. Искаше просто да вземе матча и тогава, може би, това, което се случи с Едерсон и смяната с германския вратар, помогна на отбора. Колкото и да му е приятно на бразилския вратар. Но е нормал, видях огромно напрежение. Сега, между другото, ще бъде същото. Издържат ли
първите 15-20 минути мисля, че West Ham няма да загуби. Ти го каза, ако матча завърши на равно Арсенал, Арсенал не мисля, че има проблеми с Евертън и да си вземе матч. Абе, но... става защита на, на Евертън. Струват ми се притеснени. Все още Гвардиола осъзнава, че отбора не е това, което да кажем беше минали или по-минали, когато играха с Астън Вилла последния кръг и от 2-0 обърнаха 3-2, станаха шампиони. Което миналия сезон беше. Което ми показва, че не по-минали. Вече ги бъркам. Е, то, често то, казвам. Ливърпул? То едно ли да е? Не. За Сити говорим. Сити, реално сега ще е четвърта поредна година. Сити, Ливърпул беше по-минали, където беше да, с Астън. Да, точно по-минали, когато от 2-0 обърнаха. Да, Джерард беше още там. Последен матч. Последен матч е много специфичен, много важно с какъв тип подбор играеш. Според мен липса на късмет е, че точно West Ham, защото ти казваш да, мой си тръгва, но те го изпращат като позитивен период, който не имаше. Не феновете го бойкотираха. Напротив, те спечелиха лигата на конференциите и често казано, мой в момента е амбициран да покаже, че ще си тръгна с високо вдигната глава. Така че има няколко предпоставки за голяма изненада. Факт, че ще бъде голяма изненада. В случай, но не е невъзможно. Голяма изненада. Те Сити стопиха тази разлика, която беше по време по гол разлика изоставяха доста. В момента неща са така, че при равен на Арсенал, ако спечели, ако спечели, те си стават шампиони, но аз честно казано, от това, което сме виждали до сега, много голяма изненада ще бъде. Сити да изпусне домакинство на West Ham, това е много трудно, но пък всичко сме виждали, може и да се случи. Според мен е много възможно. Добре. 4-0. 4-0, четвърта поредна титла за Гвардиола и нещата отиват... 1-3 е моето. Да, ще имате време, има момент, в който ще прогнозираме. Сега обаче какво се случва? Много отдавна, уважаеми колеги, не сме играли морски жах в футбол. Поради ред причини. Но сега аз съм приготвил една много интересна игра, която вярвам, че на вас ще ви хареса също. Ето листята. Приготвени са така. Какво имаме тук? Отборите са Манчестър Сити, Реал Мадрид, Байер Мюнхен. А другото поленце трябва да намерите носител на златна топка, който е играл в Сити, Реал Мадрид, Байер Мюнхен. Фиорентина и Арсенал са другите два отбора, които така водоравно се намират. Сега не помня кой почва последно, защото ние това го играхме преди 25 години, така че не вярваме и да помните. Стотинка ще хвърляме ли? Давай. Нямам стотинка обаче. Ето как ще хвърлим. Какво ще хвърлим? Искам да хвърлиш ти. Аз ще хвърля само Томанов да каже какво избира. Айде ти ги знаеш. Тура. Рези Тора. Томанов избира Тора. Ти ли ще хващаш? Не бе, ти си хващаш, ти хвърляш, ти хващаш. Те в те парите. Падна се Тора, за съжаление. Как ги разбирате? Това е ГЕРБ или стоти. Не ги научи. Ей. Паричка и ГЕРБ, че така ли беше? Ще те воря в търговище на панаир да ги научи тия реща. Така, сега кой почне? Господин Тонов. Като почне господин Тонов, нещата отидат на лошо, но дали им се... Верно е това, между другото. Пази Боже. Но, давай. Добре, Левандовски... Не, чакай се. Нали? Те ще му дадат сама. Ама не сега. Чакай се. Златна топка и Ман Сити. Кой да? Евентуално му дадат. Какво? Защото... Да, то не се... Да. Топка. Виж как за... Аз нещо съм... Нищо. Позабравил. Дълга почивка. Просто парите така се отразяват. Ох. Стигаде, празно поле. Чакай, не, аз тактически мисля, да. Ти си нашия Карл Анчелоти, бач. Я дигни вежата ви. Италяно. Нещо? Нищо. Господин Пейчев, пропускаме. Не, аз казвам Реал Мадрид, златна топка Модрич. Модрич. Аз ще започна горе на Арсенал и Сити, Бакари Саня. Месут Юзил, Реал Мадрид и Арсенал. Виж какво става. Юзил. Той каза, че няма да се шегува по-честотно, ако взема да бият Сити. Сега те не успяха, ще ги съсипе се. Почва мемета едно след друго. Господин Пече. Фиорентина, Реал Мадрид, за да го спра. Ами ще се наложи. Май ти свърши време. Е, май да. Не, 54. Шегувам се. 56, 7, 8. Е, топа да не се пошегува. Айде, този. Чакай, нали имах повече заради неговите първи две минути? Имаш де.
Айде. Айде, добре. То беше за предния ход, ама да, айде, айде, още минута. Добре, да, имаш. Айде, айде, стига толкова 5 секунди. Е, чакай 5 секунди. Дай сега да видим. Дай да кажем нещо, че... Е, кога да кажеш? Ще каже, не ще каже. Аз знам около 8 футболисти. Реал и Фиорентина ли бе? Правиш, искам да ги кажеш всички 8. Не ще мога да не кажеш, че пречи. Да, да, тихо, тихо, че... Е, то не да кажеш, то пречиш. Фиорентина и Реал Мадрид. Между другото, 3 секунди вече минах, да. Така че е минута и половина. Не бе, още. Колко? Още 30 секунди. Ти тогава че колко мисли, бе? Аз даже съм усъкратил. Добре, извинявам се, окей. Okay. Приема се, приема се, няма глоба. 40 секунди, господин Пече. Еми аз не мога да седя в момента за Реал Мадрид Фиорентина, за да не съм... Предаваш. За да не съм капо, ще кажа Фиорентина и Байер Мюнхен, Рибери. Ей, виж как веднага. За кола? Рибери. Това е... Милен. Аз се сетих един, който играл в Реал Мадрид и в Фиорентина, и това е Лука Йович. За Йович не знам. Отиде, знам, че игра в Реал Мадрид, ама не знам. Мисля, отиде веднага след това даже. Или даже виждам, имаше някакъв преход. Водоравно една черта. Е, да. Водоравно. А това ли е единствено? Някой по-известен има ли? От... Защото аз не искам в момента не се сетам. Имам доста, но стига за сега. Чакай, Фейлок, мисля, че Кайхон. Аз 7 го забравям името на този момент. Така че аз за Кайхон и за... Гравесен, не знам дали беше в Фиорентина. Май не. Мисля, че играй той е. Така, Лука Йович и в този момент... А чудо Милен загуби! Господин Тонов победи. Е, беше ключова. Да, хубаво, ключова позиция беше. Ключова позиция беше. Не, тук и цял ден да бях мислил. Добре, бе, Сити и златна топка, аз изглежда. Както и Каеха. А, я да видя, Сити и златна топка. Това ще ми е много интересно. Футболист, който има златна топка, игра в Ман Сити. Е, това, оттатък само ще кажа Гордън, поздравявам го, Гордън го знае. Гордън Вълчовски. Гордън Рам. Нашия колега Гордън Вълчовски, Горди. Горд съм, приятелю, с тебе, защото ти го за кола. Рубиньо имаш ли златна топка? Не. Искам аз, айде, е така, кой? Златна топка. Аз ако се бях сетил, ще я го кажа още оттам да почна. Запърна се. Господин Пече. Ма и аз в момента не се сещам, аз също исках да започна оттам, даже на другите места. Да ги дам жокерче. Дай. След Стоичков. След Стоичков. След Стоичков. 95-та година, демек. Че кой по 95-та година е играл в Сити и е спечелил? Не, той по-късно играе в Сити. Той не е печели с Сити. Аха. Нали, топ този? Ема чакай, да, то... Да, да, а, сега да, чакай, то да, не. Така. Усетих възражение. В това време играе в Милан. Джордж Уе? Джордж Уе. Е, кога е бил? Аз съм забравил, че играл в Сити. ПСЖ беше. Един... Е, хубаво де! Просто като каза, като бил е в Сити. Да. И Гордън е познал Джорджа. Гордън го за кола. Гордън го за кола. Горди. Между другото, Адука влез, да го покажа. Ако не беше подсказал, нали, с Милан беше ясно, че е той, обаче аз нямам спомен да играл в Сити. И аз нямам никакъв спомен. Ама ние сме ПСЖ-ист. ПСЖ-ист. Има. Проверете си го, ако не вярвате. Ето и нашите зрители. Добре, те да видят нещо нека интересно, любопитно и така. Сега, уважаеми, драги колеги, прогноските. Какво става с прогноските? Миналия път, който беше преди много време, защото тук Нико Топарев... Нико Петров. Ей, тия продуценти ще излизат главата, бе. Нико ще Петров. Ще му го пуснем, да мога. Не, Нико Петров беше тук, преди това беше друг човек, който се... Така че много неща се случиха и последните прогнози обаче бяха много успешни. Милен Гамаков ли е победил тогава? Милен Радокан. Много добро. Много добро постижение. Мисля, че тук няма точен резултат, но пък има Хикса на Торино, Ювентус го познава. Мен ми прави впечатление. Байер Леверкузен Ведер. Мартин прогнозира 0-1. Господин Печев 1-1, Байер Леверкузен 5-0. Това беше брутално. Просто серията на Леверкузен е феноменална, но така, те си в страхотна форма. Вие също долу горе. Така, това, което предстои тази седмица, уважаеми, Локомотив Пловдив Левски. Започваме с господин Печев, понеже вярва, че едно участие... Локомотив Пловдив ще победи 2-1. 2-1. Един на един, казвам аз.
Един на един. Така. Байер Леверкузен, Аугсбург. Дали тук ще станем свидетели на нещо историческо цял сезон без загуба в Бундеслигата на Байер Леверкузен? 2-0. Не виждам как в последния кръг точно те приполагам. Тако мислях, че ще се направи на интересен и после да каже, аз го познах, аз колко съм велик, само аз казах, това ще стане. Не, не, аз за Сити и Уест Хем ще познах. Добре. Така. Аугсбург ще им вкара да направи някаква такава интрига в този матч. 3-1. Очаквах да кажеш 8-1. Но ни да поведат и всички. Вирц, Мирц да поведеят. Така, Арсенал, Евертън, стигаме тук до, нали, Висшата английска лига. 3-0, казваш. 3-0, казваш ти. Господин Печев, какво ще стане? 0-0. Само казваме, че този човек преди началото на сезона каза, че Манчестър Юнайтед или Ливърпул ще станат шампиони 100%. И затова Манчестър, два отбора каза. Манчестър Юнайтед, за да се подсигури. Просто защото са ми любим отбор. Ливърпул беше за мен фаворит, да, но да, както и да. Манчестър Сити, Лестър. Това ми е познато с двойно подсигуряване. Аржентина, Бразилия. Точно така, аз го казах преди малко. 4-0. Да, 4-0, аз го записах. Кое това? Сити, Лестър. 1-3. А, така. Опа, чуковете. И това си го запомни, изрежи и пусни. Снимай, запази на хард диск, прати в космоса с песни. Вместо на Валя Балканската сентаза, ете 1-3, 1-3, да. Не, ако ме слушат сега, много хора ще спечелят. А, така. Ей, както ти спечели на последния матч на Сити, нали, срещу Фулъм. Бая сериозна сума за спечели. Тук някакви вътрешни неща, аз не знам, зрителите и те се чудят, пулят са в момента, гледат екрана и викат тия, за какво става до... Черно море, Лудогорец. 3-1. Бе, 2-0. Чакай сега, 3-1. Чакай да запишем, че аз тук не мога и смогна, бе. Бе, толкова сте зажнали за прогнози. 2-0. Ма вие двамата Черно море ми ще бие. Е, те Лудогорец до края на сезона, той Георги Дерменджиев каза, ще играят с... Да, много... Тя че... деца са сърдили. Докато Черно море се бори за второ място. Аз пропускам всякакви работи. То аз ако мога навсякъде да огрея... Дори Милен го е видял. Дори е... той, да. Нищо. Той е важно да му гледат прогнозите. Те със сигурност ще са по-добри от Мартин. Сигурност. 1000%. Казал си, ако нещо се оплеска, ще викнем... Даже този път мисля, че ще има и точен резултат. Кой? Ман Сити. Да, но два на Холанд, един Фоден, един Бройне и Гвардиол с 3 асистенции и фентази тут са в ти. Знаеш какво? Ти трябваше да станеш комик, не журналист. Ма той е. Имаш той за ложбите. Да, имаме днес към представление. И просто бъди себе си, нищо повече. И така хората ще са винаги. Бъди себе си. Да. Между другото, това, бъди това е много хубаво. Да, това е винаги. В съвременния свят е много трудно един човек да бъде себе си. Да. Аз така в лексикона съм си го писал, имах трети клас, какво да бъда, ще бъда себе си и станах, себе си, не съм лош. Добре, колеги, благодаря. Ти, да, типа си много Елен Дело, а къде си, бе, боже, хубав, ти очива много ти ходят. И косата, да, господин Печев, не е политическа бомба, има. И тримата имаме така, при моята е паднала бомба. Твоя бомба, да. Мен кабриот са прибира, но има още къде, тук леко е затръгнала. Във вторник съм на фризьор, ще съм по-красив тогава. Чакам го този ден да дойде, за да те видя красив. Последете ни в нашите социални мрежи, за да видите и други красиви хора, Facebook, Instagram, TikTok и YouTube. Толкова от нас, хубав ден!